е Георги Атанасов, наш колега журналист. Добър вечер. Добре дошли, господин Атанасов. И като един човек, който наистина е пленен от българския футбол, от българския спорт, не мога да не ви задам в началото на нашия разговор въпроса, защо поста на президент на Българския футболен съюз е толкова важен? Много интересно започвате, господин Колев, право в целта. И аз като пленник толкова цял живот на този наш спорт и футбол, емоционално и професионално, много години, да не казвам колко, над 40 години професионално и близо 60 години емоционално от дете. И аз се запитвам тези дни, като вас, този риторичен въпрос и задавам. Защо? То не си го задавам само аз, много ваши колеги го задават. Защо в крайна сметка у нас избора на президент-председател на Футболния съюз, както на времето се казваше, председател-президента републиката, се оказва едва ли не съдбовен момент за нацията, почти колкото парламентарни избори или избори за държавен глава. Толкова скандали имаше през годините и продължават да се борят. А всъщност в така наречените цивилизовани държави, към които уж се стремим да принадлежим, аз съм сигурен, че в 90% от тях, особено в Западна и Северна Европа, 90% от гражданите не знаят кой е председател, шеф, генсек или нещо подобно на футболната централа. Защо? Някои държави не знаят кой е министър. Кой е министър-председател, да. Просто системата работи, няма нужда от персонализация. Защото в крайна сметка футболната централа, бидейки федерация, асоциация или футболен съюз, както е у нас от доста години, тя е нищо друго, нищо повече от един организатор и координатор на процесите. Да организира първенствата и турнирите, да се грижи за националните отбори, както много фирма Боби и Ко, както аз наричам дългодишното ръководство, което се надявам утре да си отиде, което от 2005 година е узурпирало българския футбол. Това може да се каже, извинявайте, че това е държава в държавата. Абсолютно може да се каже. Аз съм използвал неведнъж мои коментари този термин. Та надявам се това управление, което аз наричам, това е мой патент, без да съм го патентовал в патентното ведомство. Закъснахте. Да, но се радвам, че се използва и не само от мен. Явно е харесал тази идея, този подход на колегите и любителите. Боби и Ко, тая фирма Боби и Ко от 19 години почти, от октомври 2005, узурпирала и приватизирала българския футбол. И очевидно в тези години, не само в тези години и преди, но особено силно в тия почти две десетилетия, обществото заживя с нагласата, че Българския футболен съюз е не просто един регулаторен орган, ако мога да тази модерна фраза да употребя, а е ключов фактор, който нарежда картите на масата и под масата, т.е. който от Футболния съюз до голяма степен от съотношението на силите и приоритетите в него, от това кой го ръководи, зависи кой ще е шампион, кой ще изпадне, кой ще получи лиценз и с дългове към НАПИ или без дългове, с големи или по-малки дългове, кой ще играе в Европа, кой няма да играе в Европа, кой какви телевизионни права ще получи и така нататък. И се оказва, че футболният съюз, изпълкома, ръководството, президента и хората под него, комисиите във футболния съюз, излизат от рамките на нормалната спортна регулация на едни хора, за които би трябвало да работят зад кадър. Сега аз... И се превръщат в фактори на спортното поле. И затова футболният съюз у нас се разглежда като някаква мастодонт, като някакъв супер важен субект. А то е всъщност какво? Една организация, която би трябвало да има повече представителни цели, да осигурява кетеринга и пътуванията на националните отбори, с които се хвали фирма Боби и Ко, и да администрира първенството, макар че е по-нормално да се предаде на професионалната лига, както е в Западна Европа. Но отново подчертавам, колега Колев, особените специфики на българските футболни потайности, криминалните български футболни потайности, особено силни през последните две десетилетия, създадоха у хората нагласата, че едва ли не Футболния съюз е след Министерския съвет и Народното събрание най-важната институция в държавата. Това е абсурд. Обаче, да завърша с това, че прочетох, че утре ще се излъчва на живо, но все пак утре е обявен като ден за траур. Може би няма да има и заседание на Конгреса.
Ами, статуквото, така наречено, тази ужасна дума, но уви, не е намерена по-добро, статуквото, което се представя от досегашното ръководство, независимо, че Боби Михайлов уши в оставка, но така иначе системата съществува. Давай, мило и драго, да няма конгрес, нещо да се случи и не случайно някои от приближените на системата, на досегашното управление, в прав те се заявиха, че може и да няма конгрес. И погледнете какви нелепости. Занимава се столичната полиция, която нашата полиция още пази, във време, когато миграционния натиск е толкова страшен, че потиска българите и не смеят да се покажат в определени места на София, когато се случват какви ли не престъпления и вилнеят убийци по улиците без да им пука, казано грубо, защото знаят, че ще се измъкнат винаги или ще се точат делата около тях години, както са убиеца на Милен Цветков или изверга изрода, който уби момичетата на Хемус. В този момент, в който хората са настръхнали и са все по-несигурни в живота си, на себе си и на децата си, не дай Боже. В този момент полицията, столична ли, национална ли, ще пази, ще отцепи утре хотела на Кръста в София, в Лозенец, където все едно заседава тук генералния щаб на НАТО. Помнят и тези кадри. Все едно ще заседава генералния щаб на НАТО. Даже отцеплението е такова, че хората, които биха се събрали някакви фенове да изразят някаква позиция, трябва да бъдат в градинката на храма, който е срещу хотела. И там някъде се крие водното оръдие, познато от месец ноември по време на протестите. Да. Още малко, ако не бяха джиросали на бандеровския режим на Киев брон транспортьорите, прословутите на МВР, може би трябваше да ги сложат и там. Просто това е трагикомедия по-български. Ама, един последен въпрос, защото трябва да ми остане малко време и за политиката. И за по-сериозните неща. Ей, това е също сериозна тема. Също разбира се, тема, сериозно, да? Защото и футбол е политика. 7 са кандидатите, това още е библейско число. Да. Елементарно. Това се прави в политиката и у нас е правено не веднъж при избори парламентарни и други. Ветрило срещу един. На избори се, както казват някои политолози, се гласува не за, а против. Тоест, целта е на втори тур, какъвто безспорно ще има 99%, срещу Бербатов, който вероятно ще се класира. Защо толкова го мразят този човек? Не, че го мразят. Не бих казал, че го мразят. Просто не искат статуквото, системата, която олицетворява Боби Михайлов и неговите Емил Костадинов, Йордан Лечков и влъхвите по етажите, по комисиите, така наречени на БФС. Не искат да се разбута, да се разклати блатото. Не искат да си загубят преференции, не искат да си загубят удобствата, плашат апаратчиците от БФС, плашат хората в регионалните структури на БФС, че ако дойде нова власт, ще им вземе заплатките, ще ги уволни, ще ги смени. И целта, според мен, е на втория след тия 7 кандидатури, между тях 3-4 абсурдни, които за тях не биха и гласували и роднините им, или повече от някой друг, освен роднините им, те са пуснати, както ви казах, за разсейване на гласовете, за сглобка на втори тур срещу Бербатов. Предполагам, че на втори тур ще бъдат Бербатов и един от двамата представители на досегашната власт в БФС, Михаил Касабов и Георги Иванов. И тия 7 човека са необходими извън Бербатов с другите 6 или поне 3-4 от тях, за да осъществят разсейване на гласовете, объркване на гласовете и евентуални комбинации на втори тур. И най-важното, колега Колев, те си го и заявиха. Аз съм сигурен, че конгреса може би ще се проточи много, дано не съм прав, може и да се провали, защото ще започнат страшни номера, скандали, разправии при 7 кандидати. Всеки от тях има право на процедурно да се изяви, да каже какво мисли, да излезе на трибуната. Ще започна с обструкции по кворума, разправи кой ще брои бюлетините, кой ще е на трибуната, кой ще води конгреса, какво ще прави, каква ще е процедурата. Ако, разбира се, утре започне, защото ето даже президента отложи връчването на мандата на
ГЕРБ, СДС. Може и да се отложи. Но и той е рояк, той е половин дозина кандидати. Идеята е да се обжалва евентуален избор на Бербатов до дупка. И да се влачи тая история по съдилищата. И както казват хората, няма нищо по-сигурно от временното. Да. Още повече, че служебните правителства вече стават редовните правителства в оставка вече стават служебни. Да. Нали, това беше промяната на Конституцията. Да, по същия начин уж в оставка обаче, правителството на БФС може да си остане служебно още година. Споменахте правителства вече на финален етап. Били преговорите ГЕРБ, СДС, продължаваме промяната Демократична България. И сега да прескочиме от терена към жълтите павета, макар време, че то е, всичко е свързано, футбол е функция на политика, на обществото. Аз ви благодаря, че поговорихме. Да, разбира се. Ами, колега Колев, за мен е малко странно и вече досадно да чета и да слушам колеги, анализатори, политолози, социолози, политици и какви ли не хора, да коментират какво ще се случи с глобката, дали ще има ротация, дали няма да има ротация. То е унизително да обсъждаме нещо, което не зависи от нас. В прав текст, поне слава Богу, че откровено, искрено си го казват определени хора, които са меродавни, ние не сме самостоятелна държава, ние не сме суверенна държава, нашия народ не е излъчва представители в Народното събрание и в правителството адекватни на своята воля. Други въпрос е, че при изборна активност по 40% и с 270 гласа за сглобката, като изключим ГЕРБ, за основата на сглобката ДБПП, легитимността е нулева или почти нулева или близка до нулата. Но да оставим това. Формално са си направили правителство. Но непрекъснато ни казват, че каквото и да става, каквото и да се случва, каквото и да се карат, както и да се псуват, както и да се мразят и обиждат по най-махленски и просташки начин, посолството решава или посолствата. Те ни казват, от вас нищо не зависи. Вие не сте народ. Вие сте рая. Вие сте стадо, което трябва да приемете директивата на началниците, че това правителство, което обслужва бандеровския режим в Киев и което е готово да вкара България едва ли не в тежки происшествия, тежки премеждия, да не конкретизирам какви, всеки знае, това правителство, което почти е готово да унищожи енергетиката на България. Това правителство, което допусна мигрантите да вълнеят в България и София да изглежда като Газа, това правителство, което ще вкара България без време в еврото и ще съсипе социално българския народ, то е удобно на външни сили. То не управлява от името на българския народ, то управлява формално от името на българския народ, но по същество срещу българския народ. Обидно е. Да, това е ваше лично мнение, обаче има нещо друго. Вече има лидерско споразумение, почти готово. Тагарев и Василев остават. Няколко дни ни занимаваха как си отиват, как няма да бъдат в... Но това е трогателно. Просто няма да спа, няма да гледам шампион мачовете от европейските турнири тая вечер, след малко, защото представите ли си, еди кой си ще ли ама и с тях и без тях персонажите не са важни. Както и в футболния аспект отделя споделих, системата е важна. И без военния министър, възпитаник на Москва, който все едно вече е служител на Киев, а не на София, и без него ще е същото. И без господин финансовия министър, пак ще ни говорят от сутрин до вечер колко е важно еврото. Ма как ще е важно еврото, при положение, че по край еврото ще ни вкарат по-големи данъци, защото няма да ни остават на плоския данък, бъдете сигурни. Ще ни наложат още по-тежък данък Украина, данък миграция, данък джендър, данък екология. И тъй като представете си, че България, макар че имаме един почти офшорен данък 10%, много добър плосък, върху него косвените данъци на българите, местни такси и данъци, административни тежести, ДДС-та, акцизи, специалистите изчисляват, не аз, специалистите изчисляват, че реалните данъци в България са 37-40%. Реалните. А представете си, че мръднат нагоре, според европейските стандарти, плоския данък и вече не е 10, а е 15%. Представете си по веригата какъв геноцид на цените ще настане, при положение, че у нас инфлацията е
200% последните години и в момента ни лъжат официално, стъкмистика правят, че да я докарат до 3%. 3% значи 3 стотинки върху 1 лев. Mm-hmm. А я преценете хората да си направим сметката колко по 3 са се качили абсолютно всички стоки и услуги. Това е абсурд. България не може по никакъв начин да достигне 3% инфлация, за да осъществи критериите за еврото, без груба, фалшифицирана стъкмистика. За това е необходимо това правителство. За данък Украина, за данък миграция, повтарям, и да ни натикат в еврото. Ма те си го казват и специалистите. България не е готова за еврото, както не беше готова нито за НАТО, нито за Европейско, нито за Шенген. Това са политически решения. Защо не коментираме какво ще правим след 1 юли, когато според публикации в днешната преса цената на електроенергията за нас ще се увеличи с 20-25%. Ще си говорим все едно и също, но българина няма да излезе на улицата, защото е превърнат в едно безгласно и безмозъчно стадо, уви, при тая безкрайно промиване на мозъци, при тая трапанация пропаганда, която се лее от така наречените сериозни ефири от сутрин до вечер, българина е съсипан. Българина просто не може да понася властта си, управленците, тези, които говорят от негово име и го манипулират и рекетират, но нищо не прави, за разлика от други общества и нации, нищо не прави за своя защита. Погледнете, говоря за еврото, че е една абсолютна идиотщина да се вкара 25-та година България в еврото. Нали? Толкова много ни облъчваха с Шенген. И какво стана с Шенген, който няма абсолютно никакво значение за нормалния българин? А българина си пътува като граждани на Европа, никакво значение, безвизово, никакво значение няма дали 10 или 15 минути ще стои повече на опашката на летището. Никакво значение. Шенген, еврото, енергетиката, миграцията, всичко това са политически решения на началниците от двете страни на Атлантика, които се налагат чрез колониалната администрация на сглобката върху българите, като всичко това се представя на ползу роду. Шенген, Шенген, какво ни интересува Шенген от нормалните хора, които имаме български лични карти и пътуваме, слава Богу, спокойно. Какво ни интересува Шенген? Номера е да имаме повече пари. Какви пари? Когато и пристига шефа на новия шеф на Frontex, граничната служба на Европейския съюз, онзи ден България, казва: много хубаво, пазете границите, спазвайте си законите, но бъдете нежни към мигрантите, които ни вкарват полулегално през летище София, къде ли не. София заприличала на гето, на бардак. Добре, на бежански лагер. Добре, това ще го коментираме, но времето ни изтече. Отделихме малко време за футбол. Футбола изяде малко политиката, но то много, всичко е много свързано. Много ви благодаря. Следващата седмица ще ви поканя специално да си поговорим за политика. Да видим дали ще има конгрес утре. Да. Лека вечер на вас. Лека вечер и на вас, уважаеми зрители. Ще ви очакваме отново пред телевизионните приемници утре точно в 16 часа. Сесия по сигурността, всъщност по закон трябва да се провежда поне веднъж годишно. Тази беше свикана извънредно под натиска на събитията, това, което се случи между 6 и 8 март във връзка с няколкото инцидента с нелегални мигранти. Всъщност, ако върнем лентата назад, сесия по сигурността, аз предложих още ноември миналата година да се проведе. И то тогава с няколко теми. Едното беше точно охраната на обществения ред, въпроса с нелегалните мигранти и, разбира се, готовността за бедствия и аварии. Тогава това не се направи и днес се тръгна на една пожарна сесия, която общо взето, по мое мнение, не произведе абсолютно нищо, с изключение на едно политическо говорене, по-скоро за вътрешно партийна употреба. Ние днес скърбим. Напусна ни третият български патриарх, негово святейшество и софийски митрополит Неофит. Да. Ще го носим сърцата си и ще го помним като ерудиран, скромен,
честен, принципен и благ човек. Поклон. Аз мисля, че ние трябва да уважаваме българите, които са оставили трайна следа в нашата история, такива знакови фигури и като тази на патриарх Неофит. От сутринта се започнаха коментари от рода, кои патриарси ще бъдат поканени на Опелото и не трябвало да бъде канен, например, руския патриарх. Знаете, че има такава традиция сред православните църкви, когато приключват земния си път патриарсите, на която и да било църква православна, се канат всички патриарси от православния свят. Да, трябва да бъде поканен само Вартоломей. Вижте, това са хора, които обикновено ги причисляваме към така наречената атлантическа общност у нас, които изпълняват своите поставени такива опорки. Но някак си е недостойно точно в такъв момент на скръб. Загубихме един изключителен духовен баща на нацията, един изключителен ерудит, един изключително смирен и в същото време умел управленец на Българската православна църква, може би последният от това поколение, така смирени духовници, които загубихме в вчерашния ден. Мисля, че те първа ще се оценява неговото дело и приноса му към Българската православна църква и към мира по целия свят, защото той беше един миротворец. Абсолютно един миротворец. Не забравяме, че той беше и в основата на това да бъде приета Македонската православна църква. Първи ние я приехме под негово така давление и ръководство. Наистина един изключителен човек. Имах удоволствие да познавам и него, и неговия брат доцент Димитров.